Добър ден, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов, а денят е понеделник, 6 април 2020 година. Извареното положение продължава, знаете, и ще продължи чак до май месец. Освен ако, дай Боже, не се случи нещо неочаквано, т.е. епидемията да започне да приключва много по-рано, отколкото, за съжаление, на практика всички учени и тези, които са в щаба, и тези, които му опонират, очакват. Тоест, и едните, и другите очакват, че епидемията няма как да отшуми до края на април, дори до началото на май. Днес, знаете, днес в парламента се гледа актуализацията на бюджета с много прогнози, с много допускания, с много възражения, доколко това, което се подава като актуализиран бюджет, наистина ще издържи. Но за това, какво всъщност представлява бюджетът по време на епидемия, актуализираният бюджет, ще говорим във втората част на предаването с Петър Илиев, финансов анализатор и човек, който е коментирал дълги години точно въпроси, свързани с бюджета, с финансите, с банковата система в много медии. Гостуваме и тук в Дискусионно студио. Това обаче във втората част на предаването. А сега в първата част на предаването ще си говорим по един въпрос, който като че ли в момента изчезна от общественото внимание и като че ли в момента много хора не си дават сметка, че биха могли да се окажат в много, много неприятна ситуация, така както се оказаха много хора при предишната криза. Вярно, тя беше предизвикана от други причини, но помните, 2008, 2009, 2010 година, колко хора изгоряха с своите кредити, колко хора изгубиха имотите си, изгубиха бизнеса си, колко хора бяха принудени да емигрират, а и колко хора също така се самоубиха. Благодарение на тогавашното законодателство. То сега е малко по-добро, но не чак толкова по-добро, за съжаление. И така, в първата част ще си говорим с адвокат Десислава Филипова по Skype. Знаете, вече правим онлайн връзките в Дискусионно студио и така ще бъде още известно време при извареното положение. Адвокат Филипова, дали се чуваме и виждаме? Чувам ви, да. Добре, чудесно. И аз ви чувам и ви виждаме. Не е толкова добре, колкото ако бяхте в студиото, но все пак добре се виждате и се чувате. И така, как да не изгорим с дългове и частни съдебни изпълнители? За това ще си говорим днес с адвокат Филипова. На мене ми се ще всъщност да покажа едни публикации. Сега ще ги потърся, тъй като съм ги отворил. И така, ето ви едната публикация. 24 часа произволно избрана медия. Осъдиха частен съдебен изпълнител от Шумен за кражба на пари, укриване на данъци. Информацията е от 1 април 2020, но не е 1 априлска шега. Асен Тонев от Шумен, частен съдебен изпълнител, осъден окончателно за присвояване на пари за данъчни престъпления. Наказанието му е условно. От 2007 до 2016 Тонев източил 243 000 лева от специална сметка, в която са събирали средства от длъжниците. Това е една от информациите. Мога да ви покажа и други по-стари публикации, които обаче не съм сигурен дали стигнаха до окончателна присъда, на някоя инстанция само, но ето тук от 14 ноември 2018 година осъдиха частен изпълнител за присвояване и укриване на данъци. Това е същия Тончев. Има в случай в Плевен обаче. В Плевен осъдиха частен съдебен изпълнител. Преди една година е това. Частен съдебен изпълнител от град Плевен за престъпление по служба е документно престъпление. Някой си е признат за виновен това, че през периода 2016 година, няколко месеца, при условията на продължаващо престъпление в качеството на длъжностно лице, частен съдебен изпълнител,
не е изпълнил служебните задължения при извършване на действия по изпълнителни дела, като, забележете, определил по-ниска от законово допустимата цена за публично продан на недвижим имот, с цел да набави за взискателя по изпълнителното дело облага, от което могат да настъпят немаловажни вредни последици. 3 години лишаване от свобода, ама това е на първа инстанция. И така, това беше... Имаше и още други такива съдебни дела. Затова да попитам адвокат Филипова, тя е водила такива съдебни дела. Отпуши ли се най-сетне съдебната система и прокуратурата, и съда? Започнаха ли да се налагат наистина наказания на такива частни съдебни изпълнители, които са газили грубо през закона, фалшифицирали и мамили? Тоест, поговорката «Гарван гарвано око не вади» спряли да важи в нашата съдебна система? Първо искам да кажа, че има и още осъждания на частни съдебни изпълнители. Единият случай е в Бургас. Само не знам там дали се е стигнало до окончателно влизане на присъдата. Аз бях изнасила и друг случай на мой клиент с, ще кажа името на частния съдебен изпълнител, Стойко Аспарухов, той от Търговище. Казвам го, тъй като там има сключено споразумение с прокуратурата. В този случай за вещи, които са собственост на чужда фирма, дадени на консигнация на моя клиент, Стойко Аспарухов ги е взел, не е спазил процедурата за продажба, просто ги е дал на кредитор. Така клиента ми остава длъжник, не се води, че е платил и 1 лев. Процедурата е направена в драстично нарушение. Затова за мен сключването на споразумение с прокуратурата е много мека мярка. А дали вече не важи поговорката «Гарван гарвано око не вади»? Вижте, прокуратурата работи, но истината е, че камерата, която трябва да контролира частните съдебни изпълнители, заради широкия обществен натиск се активизира и все пак да дадеш на вълка да се контролира сам как е деягнето, няма как да очакваме голяма ефективност на този контрол. Затова считам, че самия закон трябва да се промени и да се даде контрола в ръцете на Министерство на правосъдието. Държавата се отказва от свои функции по закон заради огромния натиск, тъй като преди държавното съдебно изпълнение не беше ефективно. Имаше осъдителни решения в Страсбург по тая причина. Но считам, че обществото ни не е озряло да има такава форма на частно съдебно изпълнение, където в ръцете на 200 човека се концентрира огромна власт при никакъв почти нулев контрол от страна на държавата. Не трябва държавата да се намесва чак когато има извършени множество престъпления. Трябва да има превенция, защото много хора загубиха имотите си. На практика се получава така, че човек дължи кокошка, му се събира огромни суми, събира му се цял кокошарник, ферма с кокошки. Разбирате ли ми, за малък дълг или дори голям дълг, този дълг се натоварва от мнозина частни съдебни изпълнители чрез различни схеми. Аз знам схемата, която се е случила на другия ви гост, защото също съм работила по неговите казуси. Не знам той дали ще разкаже или ще ми дадете аз да кажа няколко думи на него, пък какво ще... Сега, всъщност той помоли да не говори той, тъй като той е лично засегнат и потърпевш. И реши, че ако застане той, зрителите могат да останат с впечатление, че той се опитва по някакъв начин да защитава лично себе си и да изкривява фактите, а не да опише обективно каква е ситуацията. Така че той в момента няма да говори. Ние проверяхме предварителен разговор с него. Аз видях и част от документите и това, което знам за неговия случай, че пак с подправени документи, с фалшиви документи, дори ако щете, човекът е лишен от бизнес, който струва милиони.
И години наред се опитва да се пребори с тази ситуация. И за съжаление, много дълги години среща буквално стена. Нито прокуратурата в съответния регион там се опитва нещо да направи. Нито вие споменахте камерата на частните съдебни изпълнители. Да. Та, ако искате, опишете за какво става дума вие. Разбирам съображенията му, но вие сте запознати, бихте могли да го опишете. С няколко изречения ще штрихирам. Димитрин е имал лузя, имал е винарна, имал е хотел. Неговия съдружник, и което още по-цинично, и брат, издава запис на заповед на фирма, която той е създал със свързани лица, с хора от семейството на брат му, децата му и съпруга на дъщеря му. Издава запис на заповед, който е платим на спадеш един ден, на следващия ден на издаването. Вади си по този прословут член, за който с вас сме правили много предавания, по член 417 от Гражданския процесуален кодекс, си вади заповед, осъдителна заповед, образува изпълнително дело срещу фирмата, в която е съдружник с Димитрин. Когато получава заповедта от съда, не оспорва дългът, за да се стигне до някакъв исков процес, тая заповед влиза в сила и осъдения в момента в Шумен частен съдебен изпълнител започва продажба на имоти в срока за доброволно изпълнение. По закон се дава двуседмичен срок, който дължи да плати доброволно и през този срок нямат право съдебните изпълнители да предприемат действия по изпълнението. Един момент. Да, доколкото ви разбрах, значи неговият съдружник, който е брат му в случая, прави фирми, които са записани на децата, на собствените му деца, така ли? Собствените му деца, да. И той издава на тези фирми подписване запис на заповед, че им дължи някакви големи пари. Да, след което се намесва частен съдебен изпълнител и за отрицателно време, дори преди е минал срока за доброволно изпълнение, разпродава имуществото всъщност... На стотинки, на безценица. И купуват, предполагам... И го продава фирмата, която е създал съдружника и брата на Димитрин, чрез децата си. Добре, това е класическа измама. Как е възможно това нещо да работи? И да го виждат като документи и нито прокуратура, нито не знам. Кажете ми вие. Сагата на Димитрин не срещна държавност в лицето на държавата. Държавата бездействаше. Случаите като на този на Димитрин са много. Аз затова се очудвам, че осъдения Асен Тонев е осъден за толкова малко казуси. Не знам, един или два. Не е обхванато всичко, което се случва. Тоест, държавата дълго време е бездействала, което е довело до пострадването на такива хора като Димитрин и други. Ако се беше разработила държавата, ако си беше изпълнила задължението, нямаше да има последващи пострадали. Той човек отдавна щеше да е осъден. Аз реших тази тема да я повдигна отново, не само защото имаме осъден на последна инстанция. Вие казахте, че има и други, но не съм сигурен дали стигнаха до последна инстанция. Дано да има и други до последна. Знам само, че до сега с прокуратурата, т.е. влязло в сила споразумение. Затова казвам, защото аз съм запозната с документите. Пострадалият човек, за който ви разказах преди, Димитрин, е мой клиент. Добре, но направи ми впечатление, че до сега и присъдите са условни. Това е много интересно. Не знам, ако аз извърша една измама за 2-3 хиляди лева, да кажем, със сигурност ще лежа години в затвора. Не знам как става някой да за стотици хиляди и за милиони да извършва измами, то серия от измами, условни присъди, не знам. Ами за мен е недопустимо. Той народа го е казал. За кокошка няма прошка, за милиони няма закони. Исках да говорим с вас, знаете ли защо? Не само заради това. Ние тая тема се я поддържаме. Вие казахте, аз редовно и вас каня, и други, и ваши колеги, и потърпевши,
и юристи, които се занимават с това, и депутати, които имаха доброто желание да, да направят промени, но много трудно стават тези промени, за съжаление. Винаги се удрят челно в така, нежеланието на мнозинството народни представители, и то от най-различни парламентарни групи, да, да направят истинските промени. Исках да ви поканя, за да кажете и още нещо. Сега в тази ситуация, когато хората остават без доходи и когато някои от тях имат да връщат и кредити, други сега те първо може би ще взимат по тази схема, която се гласува и днес от парламента с, да, знаете, държавна гаранция, 3 месеца по 1500 лева, например, хората с свободни професии могат да изтеглят, като трябва да видим вече в окончателния текст какво са приели, но щеше да има гратисен период, значим гратисен период, в който да не се плаща главницата, и след това да започнат да изплащат. В същото време при забава на такъв кредит, да не, известно време пак значим гратисен период, да не, да не тече наказателна лихва. Всичко това е добре. Но има ли риск все пак много хора да изпаднат в забава при плащанията и да изпаднат в тая ситуация, в която много изпаднаха 2009-2010? Аз също очаквам, че ще даже по-страшно от кризата 2008 година, тъй като ние всички сме в състояние на форс-мажор и държавата предприема мерки, които са свързани с загубата на работа на много хора, до фалитите на много фирми. Затова, ако държавата не вземе адекватни мерки, просто ще настане апокалипсис. Тъй като аз съм виждала, през кантората ми са минали толкова много хора, загубили имотите си след кризата, които бяха и премазани, прегазани от ето такива схеми, за които разказваме ние, от страна на частни съдебни изпълнители. Така че да ви кажа рецепта, не бих могла в това положение. Слушаме и за мерките, които се говорят, че ще предприемат банките. Всъщност, за разлика от много страни, това, което заявяват банките, че всичко ще е въпрос на лични преговори, какви отстъпки ще направят сега в случаите, в които хората заради извънредното положение не могат да си изплащат кредитите. Има препоръка обаче на Европейския банков орган да дадат наистина такива гратисни периоди. Разбира се, там не са казани какви срокове да бъдат, но това е препоръката. И аз много се надявам БНБ, която частично обяви какво смята да прави, наистина да го изиска от банките това нещо. Петър Андонов, председателя на Асоциация на банките, който заявява, че това, което ще се предприема от страна на банките към кредитите, които не са с забави, а на всеки му се е случвало да изпада в такава ситуация на забава, ще бъдат преструктурирани чрез капитализация на лихви и главница, които се отсрочват към размера на кредита. Това означава кредита да нарасне допълнително. Евентуално чрез отстъпки да не се плащат лихви, които обаче в последствие ще се събират. Нали, хората трябва да знаят, че каквато отстъпка да се направи, след това тя е дължима. Някой заявява, че ще предприемат отстъпки в размера на цялата погасителна или няколко погасителни месечни вноски, но това всичко ще оставено в ръцете на банките, защото ще става чрез индивидуални преговори. Тоест няма такава мярка, за каквато слушахме, например, в Италия. Кредит на ваканция, мораториум върху всички кредити, които не следва да... Добре, адвокат Филипова. Така, банките. Там не че е сигурно, защото много хора се изпатиха при предишната криза, но още по-опасни са тези фирми за бързи кредити. За тях какво да кажем на нашите зрители? Да ги предупреждаваме или да не ги ли предупреждаваме? Аз останах с впечатление, че за тях май тези правила не важат. С отлагането, разсрочването и прочее. Тези правила не важат. Те важат само за банките. Но в закона за извънредното положение е предвидено като мярка. Аз слушах, нали, вчера, което беше като дебат в правна комисия. Вече все пак трябва да видим какъв е окончателният текст.
че няма да се начисляват лихви за забава на устойки по време на действие на извънредното положение за кредити, т.е. това би включвало и фирмите за бързи кредити, като се коментираше да се вкара и текст, че колекторите, когато се отнася за кредити или за лизинги, да нямат право да претендират такива санкционни последици по време на забавата. Добре, аз много ви благодаря за това импровизирано интервю по скайп. Да, обсъждаха такива неща и днес в парламента, но тъй като имаше доста предложения между първо и второ четене в самата зала, трябва да видим все пак отпечатано в Държавен вестник точните текстове и може би пак ще ги коментираме тогава конкретно с вас. Нещо да вмъкна, ако е възможно, една минута. По-малко, 30 секунди. Да, редакцията на текста и в досегашния вид е много несъвършена. До края на извънредното положение не могат да се търсят неустойки и лихви за забава. Така формулирано означава, че след като изтече извънредното положение, това също е възможно да се случва. Дали е текст капан, дали е недоглеждане в формулировката? Добре, нека да видим наистина какъв е финалният вариант на текста и пак ще го коментираме. Много ви благодаря, Десислава Филипова, за това как да не изгорим с дългове и да не попаднем на частни съдебни изпълнители, макар че е трудно в условията на коронавирус и епидемия. Край на първата част, кратко прекъсване и продължаваме във втората част за бюджета с Петър Илиев.